всяка една реформа са необходими финансови средства. И когато страната е стабилна и когато можем да си го позволим това да бъде действително осигурено, защо да не бъде подкрепено и от вас, господин Кутев? Въпреки това черногледство, което имате постоянно, лъхайки тази омраза от парламентарната трибуна. Бъдете един път по-позитивен, бъдете по-конструктивен, защото майките на децата с увреждания са тук, за да могат да видят, че този парламент действително може да гласува нещо, което да обедини всички. И нека да не правим, че това е политика, която е прави само една политическа сила, а е прави 44-то Народно събрание и всички депутати, които са представени от българските граждани. Да припомним как започна всичко и как е в момента. Започна с изгонването на майките от парламента от господин Емил Христов, защото носеха надписи «Системата ни убива» и според вас това беше реклама. И не случайно тук гласувахме искане за оставка, защото с това отношение вие показахте отношението към тези хора. Как продължи? 5 месеца те на палатки, а правителството и мнозинството си затваряше очите. Как е в момента? Тези хора, тези майки, заедно с децата си, са пред Министерски съвет всеки ден. Това ли е работата, която сте свършили? Ние не ви даваме оценка. Те ви я дават, когато всеки ден са там под прозорците на Министерски съвет. Това означава или несвършена работа, или показано към тях отношение. Как стоят нещата в България? 50% вид и степен на увреждане или трайно загубена работоспособност са лицата към месец юли 2018 година 739 219 човек в България, от които 27 130 деца. Броят на тези, които получават различните форми на месечна подкрепа в България са 497 000. Което означава, че този проблем е изключително сериозен и не случайно дискусията е трудна, премина през страдания, премина през изключително настоятелната и активна политика на омбудсмана на републиката Мая Манолова, за да стигнем до сегашната ситуация, да направим първите стъпки за решаването на проблемите на хората с увреждания. Поздравления за депутатите, поздравления за финансовия министър. Случи се нещо, което преди няколко месеца беше немислимо. Депутатите не искаха и да чуят за закона за личната помощ. А току-що беше гласуван единодушно. Така че наистина това е победа и трябва да можем да се радваме на победите, даже и когато не са окончателни, но това е победа не за омбудсмана, даже не за майките на палатката, това е победа за абсолютно всички хора с увреждания. Не, протестите продължават, както обявихме. Ние искаме да видим финала на всичко. Това само, което искаме да кажем с две думи, е днес в парламентарна зала чухме всички депутати от всички партии да говорят на нашия език срещу ТЕЛК-а. Говореха за хоризонтални политики за уврежданията, говореха за един регистър на хората с увреждания. Най-после заговориха на нашия език. И сега ние искаме да ги попитаме, готови ли са да се преборим с ТЕЛК-а. Защото явно е общо искане и всички смятат, че това е голямата спънка, реформата да не се случи така както трябва и тези закони да са само един малък елемент от голямата реформа. Така че ето днес всички говореха за това, радваме се най-после, че всички заговориха на нашия език.